Здравейте, аз съм ShadowHex и с мен са BRQ и брат ми Баумапътъл. Както виждате, днес играем Арк и започваме нова поредица, която ще се казва Диваци в джунглата. Освен това, ако желаете да гледате гледната точка на брат ми, линк ще има в описанието, той ще качва в другия канал. И така, това е първият епизод, както виждате тук пише, внимание, Диваци, защото това е нашата къща. Така, вътре какво имаме? Имаме динозавър, понеже нямаме гараж, в момента живее при нас. Тук се изхожда и понякога... Кой го барна, бе? Какво става, бе? Някога абе, покрива ни къде е, бе? Ами... Не знам, малко го щупихме с Дани. Така. О, мале, виж тук колко месо има! Ох, взимай, бе. Доме на аванта, взимай. Това се достиг, бе. Да. Чакай малко аз да си проверя тук настройките за малко един момент. Добре, всичко е точно. Така, пичове, това, с което ще започнем днес е... Трябва да убием ето този бронтозавър. Защото ни навлиза в територията. И много лесно ще вдигнем левел. Аз съм в момента 16-ти, така че ще бъде 10-ти. Изи левел ап. Къде си? Айде лате! Арнолда! Само да ви покажа! Абе, защо ми е на късв играта, бе? Не знам, да покажа. Баума път, който е нацепена батка, само гърди, ръцете му влизат през гърдите и... Това, и да бедра. Да, ми изкапал компютър, чакай малко. Момент. Apply. Това е господин Арнолд това... Шварценегер. Не знам. Вижте какви големи ръки има. По-скоро има големи, не знам. То моето тяло е несиметрично тяло. Големи длани. Да, започваме ли да го бием? Така, аз започвам. Аз открием огъня. 3, 2, 1, гоу! Fight him! Нали знаеш опашката, че ударя? Он да. Се заплещил. Как се стреля, бе? Задържаш. А, да. Помпай! Заплещил се, че го... Нали знаете кой го убие, получава най-ново XP? Стреляте го в главата. А то няма значение. Пукай. То е много. Охо, ай. Охо! Охо, отклещи се. Пази още опашката. А, бяга, вече на малко кръв, вече на малко кръв. Не, бе. Или... Няма кръв по тяло. Пази, ох, удари. Аз съм танк, пичове, така че дори да мудря, нека пази мудря. Да не ти щупи и крак, че виждаш танк. А, да. О! Много ти е дълга тази опашка, бе. Пукай! Повече кръв. Като почне кръв по тялото да има демеке на по-малко. Ох, удари ме. Къде се отдръпна, Иране, внимавай. Давай! Чакай, направихме го! Целее, мазало! Бой! Бой! Оу! Аз съм на много малко кръв! Бегай, бе, бегай, shift! Shift 2 се, ох. Shift. Ай, бягай, бе! Нещо. Вече е доста червен. Те доста малко, а почва да бяга, май, не. Не. Не знам дали ще бяга, обаче аз имам още 9 стрели. Нищо, аз имам 17. Слушайте, 10. Ще умре до тога. Умира, умира. Е, с брадва, че го събираме, да знае за хайт. Умре, почти е готов. Ооо! Level up, bitches! Бой! Бол! Бол! С брадва. Аз не качих левел, what the fuck. Бой! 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 Рини! Давай! Раут, давай, Дюшко! Ооо! Даде ми прайм. 42 хайт! И на мен хайт ми даде. 52 хайт. Абе, на кой е тази раничка, бе? И два прайм. Така... Какво тази раница тука, бе? А, така, така, yeah. Така. Аз си вдигна още хилта. Yeah. Каква раница? Аз... Не знам. Абе, то... Бе, къде, бе? Къде вътре? Това какво е, бе? Ко си ли са това? Какво е? Това е паднал от бронтата. Къде, бе? Вземи го, да. Я чакай, я да видя! Момент, бе. Това е трофей. Абе, аз кое си кача сега, бе? За храната ли, кое да кача, не знам. Не бе, ти не ги пипай, дигай другите, вдигни си ако искаш кръв. Така. Добре, сега, кое да треним, какво ни трябва, стълбите ли да тренирам? Нямам идея, момент, така, да видя. Сторидж боксове, зданито... А, кое е, бе? Спарк паудър! Тренирай ако искаш. По принцип, аз за първ път играя, кое да тренирам? Аз си го тренирам това спарк паудъра. Добре, ще тренирам тук една стълба. Аз между другото за първ път играя Арк, така че... Почти нищо не знам. Не съм и гледал и клипове. Да, новобранец имаме тук. Момент, аз добре, ще... Това трябва да лърна... Аз имам месо, трябва нещо да ям. Ми аз ти казвам, че има адски много. Първия съндък има много. Да, даже първия... Логана има около 30. Много, адски много. Аз взех 12. О, аз имам рал праймит, ама... То кога се спойлва? Аз имам, ама... Е, много бързо се спойлва. Чакай, аз го изгазих, че изискам. Ама да, не ми време. Опа, то... Оф, добре, аз напомпах адски много храна. А, то аз... То аз за мен си имах, бе.
Между другото лъка ми още е здрав. Аз колко стрели имам? Аз имам 12 стрели май. Още да, 12 стрели. Добре. Имах 50. А беше едва 20 ли е обронто? Айде да таковаме, да направим къща по-висока. Давайте. Аз в мен ли имам ли... Не, нямам. Ама с дървени. Да бе, да, с дървени. Не, ако искате не го правете, аз имам вече 100 лърнати. Е, чакай, то дървените май не съм ги лърнал, не знам. Аз имам стоун. Аз имам стоун по принцип, ако искате може. На кое левел се отварят? Абе, и динозавъра ни вдигна левел. Аз мога да направя иначе стълби, да направя стълба. Тя. Ама то ми иска 140, да, човек. Аре бе, бежи бе. Ода Васа как е? Не е направен цели. Абе, динозавър излезе бе. Аз съм на него бе. Много ясно. Аз ще събера малко наркоберита, понеже имаме адски много spoiled food. И вземе наркотици. Как е Виетнаме? Пази се, че ще клювна. Вас още колко дървени такива тръгваме фундейшън? Вече 4 не знам. Дърва малко. Направи 4, то дори, а така или иначе трябва да направим къщата по-голяма малко настрани. Чакай ме. Бой, дай ме сега. Перайте. Ааа, спипан си. Аз го реперувам. Готов е. Кръц. Добре, това е готово, а сега пак това... Когато Дани е направил от тия спъващите въженци и направил... Ебола. Направо го хване ебола. Дани, вържи му краката, на това май му се вържат. На кое бе? На пирето. Мога ли? Абе, къде е? Давай, ела да го вържеш. Едва. Имаш ли такова? Имам. Вързвай. Отдръпни. Оооо! Бой! До unconscious. Стреляй го. Това ще е моя. Терадон. Давай. Само да не го убием. Леле, много кръв пуска. Плаши ме. А, unconscious. Прекрасно. Добре, какво ми трябва още? Добре, аз ще се погрижа. Няма ли тук? Иля, не го доближавай. Тепай го бе, тигърска мума. Имам 10 стрели. Леле, циганин. Шумен метъж бе, Щупи ми. Щупи ми при му. Стреляйте го с лако бе. Аз умирам бе. Ръгай го бе. Стреляй го, Иляне. Стреляй с лако. Стреляй тоя буклук. Аз нямам стрели, бе. Как да стрелям? Това е буклук! Аааа! Стреляй го, бе, буклука, майка yes! му, бе. А! Мале, пичове! Това нещо ни уби динозавъра. Чай да му взема седала. Мини! Динозавъра! Fuck you! Траси. Роу праймит. Това дава праймит, дара го туриме, бързо. Бързо, да си опитува пилето, бързо. Три. Имам три, къде? Не ме ударай, бе. Иланка, оти му ще. Не те удари, бе. Бързо пилето! Е там долу бързо! Ела с мен! Дани! Щупен ми е крако, умирам аз! Ето ти храна! Щупен ти! Дай ми и храната! Дай ми тази, аз ти дам другата! Ама дай ми изпечена бе, ма умни! Като чудо ето! Добре, аз трябва да хора да събирам от храсите бокуци. Леле, толкова много прави ми! Бързо, че ще спойлне! Мале, трябва го темне от първия път! И да даде... И да даде някакъв бонус! Би трябвало да даде доста такова бонус от това. Абе, Васе, ти си откачил, бе. Кво? Те стълби от доле фундейшън не може да се сложи под них. Как че не може, бе? Е, па лесно, ти е високо, не може да се сложите, така. Сега, че сме като идиот. О! Точно с три такива се темна! Три раумит! Такъв прайм! Са, Васе, като идиоти, че изглеждаме. Как да го кръстя? Как да го кръстя, бе? Царата тиков бейби. Не. Не. Бе, Бейби Ромео. Бейби Ромео. My baby, my boy. Така. 60-ти левел, 65-ти левел даже. Мале, е това е. Я, пази се да управлява малко. Какво ще правиш, то няма седал? А? То няма седал. И ще да утепам. Не! Не. Как да се качу, бе? Абе, не можеш, бе. Сега ще кацне някъде. Преди на динозавра как се казва, как се качвах? Имаше седало, например. Така. Добре, пичове. Защо тук Дани казва, че не може да сложи фундейшън? Защото е бъгнато, не знам. О, боже. Така, демолиш. Бай. А те... Как... Дани, аз съм оверлейт, плаващ. Не мога да мръдна. Елате да вземете луда. 100 луд ми даде. Дай, къде си? Ето къде.
Изпразних се тука просто. Дай го къде е? Долу е там. Не може да го сложиме. Какво не може? Слагай стени, стени. А до тук ли ще е късата? Подеше ли да правя или стени? Че е подъгъл, че е подъгъл тука. А да не. Уе, стени. Стени, стени. Удан. Значи тук да. Не може повече такова. Добре, значи аз съм направил грешка, значи и тук ще сложим хора и, това. Аз не съм ги тренирал тебе, обаче сега ще ги тренирам. Това ще ни бъде къщата и вече си имаме пиленце, така че за следващия епизод ще има още неща да правим. Освен това ще опитомиме друг такъв динозавър или просто вече ще имаме достатъчен левел за седела на пилето. 4 стени направих. И това ще бъде всичко от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да охреста, оставяйте при коментар и да се абонирате за нашите канали. Отново не забравяйте, че линк към клипа на Бама Пъщ има в описанието и бай-бай!